скъпи участници, уважаеми дами и господа, уважаеми столичани и гости на фестивала. За нас, организаторите от столичния район Витоша, 19-тият международен фолклорен фестивал Витоша е най-значимото събитие от културния ни календар. А както и столичният кмет госпожа Фандъкова отбеляза в поздравителното си писмо и в днешната среща с участниците, фестивалът се утвърди като едно от очакваните събития в нашия град и влезе трайно в културния календар на столицата. Днес имам изключителната чест да открия официално този изкрящ от багри и ритми фолклорен празник. През 4-те фестивални дни всички ние ще се насладим на образци на жизнерадостното танцово изкуство на България, Грузия, Турция, Литва и Сърбия. Участващите ансамбли са известни по света с високото си професионално майсторство. По време на изявите им на 3-те фестивални сцени, тук, в Борисовата градина, в читалище Витоша и в Националния исторически музей, нека аплодираме таланта, несекващата енергия и отдаденост на фолклора, с който щедро ни даряват тези истински културни наследници на своите страни. Ние, организаторите, изпитваме удовлетворение от факта, че ще дадем възможност на нашите гости от чужбина да се запознаят с българските ни традиции, да видят някои от най-паметните ни български места в столицата ни, Рилския манастир, експозициите на Националния исторически музей, да усетят българското гостоприемство и дружелюбие. Искам да благодаря на всички участници, и български, и чуждестранни, за предстоящите ни изпълнения, в които съм убеден, че ще сложат вдъхновение, талант и енергия, за да превърнем празника в незабравимо преживяване. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, които сте днес тук, в Борисовата градина, за да подкрепяте и аплодирате прекрасните изпълнения на нашите танцори. Пожелавам ви приятно гледане и много радостни емоции. Има един поздравителен адрес до инженер Валерий Йорданов, кмет на район Витоша. Драги господин Йорданов, драги радетели на българския дух и на българската култура, приемете искрените ми поздравления по повод официалното откриване на 19-тият международен фолклорен фестивал Витоша 2015. Искам да ви поздравя, че ведно с превръщането на община Витоша в модерна европейска институция, вие не забравяте и стародавната българска традиция. Приветствам вашите нестихващи усилия, които ни вдъхват увереност относно бъдещия регионален и национален просперитет. Пожелавам на вас, на жителите и на гостите на община Витоша много успехи, дразновение и благополучие при съхраняването и развитието на българския фолклор като значим компонент в общото европейско пространство. Професор Стоян Денчев, ректор на Университет по библиотекознание и информационни технологии, почетен председател на Съюза на народните читалища. Заповядайте. Скъпи приятели, 19-тият международен фолклорен фестивал Витоша 2015 ще открие държавен ансамбъл Филип Кутев, директор Елена Кутева, главен диригент Георги Андреев, главен хореограф Ивайло Иванов, диригент на хора Георги Генов, концертмайстор Димитър Тодоров. Националният фолклорен ансамбъл Филип Кутев е създаден през 1951 година от знаменития български композитор Филип Кутев, чието име носи и до днес. Мисията на ансамбъла е да превежда на сценичен език огромното многообразие на традиционната българска фолклорна култура, представяйки я чрез обработени или съчинени на базата на фолклора песни, танци, инструментални пиеси, обреди и обичаи. Дейността на ансамбъла по своеобразен начин възражда, съхранява и разпространява тази древна и красива традиция, запалвайки и поддържайки огъня на стария и богат български дух у хората у нас
и българите в чужбина, а също така отваря сърцата на стотици хиляди зрители по света към българското. За 63 години ансамбъл Филип Кутев е изнесъл повече от 6500 концерта из цяла България, както в Европа, Азия, Африка и Америка. В богатия репертуар на ансамбъла присъстват произведения от най-известни композитори и хореографии, като Филип Кутев, Красимир Кюркчийски, Коста Колев, Маргарита Дикова, както и костюми, проектирана от големите ни художници Нева Тосузова и Венера Наследникова. В дългия си 60 годишен път ансамбъла минава през няколко различни етапа. Днешният екип търси своя почерк в новите програми, обръщайки се към недокосвани пластове и разновидности на фолклора ни. Концертът Българското е създаден за тържественото честване на 60-та годишнина от създаването на ансамбъла и за първи път бе представен на 25 май 2011 година в зала 1 на НДК София. В програмата са включени ярки произведения на Филип Кутев, Георги Андреев, Георги Генов и Ивайло Иванов, като Лалели си, Зюмбюли си, Айде, Сънце зайде, Македонски ритми, Кате, Чичовата, Чичовите коня, Каракачани, Шарена гайда, както и премиерния танц Тракийски мотиви. Ще видим шопска сюита, хореография Маргарита Дикова, музика Филип Кутев.